Ето сега Васил Русев вади поредната риба. Представител на Ричурд. Тя да глътна корема. Да видим сега какво ще се представи. Какво ще извади. Рибата е борбена. Голяма. Хубави риби излизат. Чека да може да полегне. Дайте му и кепа на момчето. Някой да влезне. Георги, вземи това, че той е съхнал. Чоса. Виждате напана на рибата. Нашето момче обаче не се предава. Са отборника ми. Не има Ричурд. Ето другата му въдица кълве. Чакай, може да е тази. Чакай, не ти е бързо. Панера е голям, драги зрители. Не, тая е. Какво? Тая някъде е закачила. Сигурен? Мога да разбера сега. Ето са отборника му от Ричурд. Двамата са отборници. Само искам да не е изтървим. Има някакви притеснения, че рибата може да избяга. Но това виж кепаджията как влиза като случи. Понеже Плос. куката му е вече на 20-та риба. Наближава, драги зрители. Култовия момент. Амур? Ето. Амур е? Излиза като торпедо. Внимание. Не е много голяма, много хубава риба, борбена риба. Около 10 кг. Сега ще видим. Рибата е в кепа. Резна го! Кантар? А? Почва да един кантар. Ето, драги зрители, да ви покажа нагледно Да. за какво става въпрос. Вижте, това е хубав амур. Борбен. На бати Васко рибата. Бати Васко, това му е рекорда. Дай, кантара. Не може да пасва. Не знам какво става. От всякъде панаири. Съотборника му отива да си вади рибата. Ето да погледнем кантара. Той дай ли е крешка? 10,400. Не, 11. По-близо дай тук да, че не мога да хвана. Мисля, че се хвана. 11 кг. Владя ли са? Сигурно се видя. Ти искаш сега да падне. Трябва да се видя. Зимбвали са. Сега ще я извадим, да я видите. Драги зрители, хубавата риба. Няма да валя на душика, тук водата ще валя. Така, защо? Това е по-безопасно за рибата. Добре. Охо, тук вижте какво се получава. Просто нямам думи. Дъхът ми спря. Бончо, ако може да асистираш тук на Колегата Галов. колегата от Ричурд, че Само майкото, всяко куко е. иска да... Не, искам да го откача. Изкарай го вънка, бе. Тя откачила. Чакай, дръж го. Чакай, дръж го. Взеки кепа горе, ще го изтървите. Изтърви да ви. Няма къде да ви пати. Бах! Дела, спокойно не бързаш. Ето. Чакай да го изваря. Сега да махнем велицата. Отка, Момент, идвам. За дръжка. Само ще... страшно. Става мазал. Ще ставим доста мишко, така си. Дай го скарам, чик. Да ли го пасна там, Не бе, давай бе. Ето по-малкото му брат в момента излиза. Чакай да долу скепа. Той му трябва кеп.
Все мокро, другая, нормально. То шарампа. Или мур. Ето сега. Това съм, че го здраво към това. Не го здраво към душите, те не мърда. Ако може по някакъв начин да се помогне тук на момчето, Искам просто да го изкарам за момент. да го покаже, защото това е много борбена и добра риба. Риба от ливадите. Прегръщай. Ричурта се цапа. Ще го изтарвал. Там чува трябва. Ето е рибата. Сега една снимчица направим. Ай по-бързо. Спирам клипа.